бизнес. Сложна е всъщност схемата, но категорично възразяваме и включително можем да стигнем до сезиране, ако се наложи на Европейския съд за дискриминация. Защото това всъщност е дискриминация и няма да се съгласим да се случи. По отношение на процентите, това, което е предложението, новите държави членки да могат да ползват 10% от пакета за схеми, свързани с производство, някои от старите страни членки настояват да отпадне, т.е. да няма такава възможност. Ние настояваме да има, защитаваме позицията си, защото по този начин 10% от пакета, а пакета, когато достигнем тавана през 2016 година, ще бъде 836 милиона евро, около 1,5 милиарда лева годишно. Тоест 10% от това да могат да отидат примерно за животновъдството и растениевъдството, защото тези два сектора в момента, зеленчукопроизводство, растениевъдството, тези два сектора са в много тежка ситуация и ние трябва да намерим ресурс за подпомагане и то ресурс от този големия пакет. Другата тема. Аз не знам